Здравейте, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКТ. Аз съм Стоян Иванов в студиото и господин Иван Сотиров от Сдружение Достоинство, Отговорност, Морал, съкратено Дом. Здравейте, господин Сотиров. Здравейте. Първи ден, първо заседание на новото 45-то поред обикновено народно събрание. Ще си говорим за това, какво чухме в този първи ден, за заявките, които чухме, за това, че очевидно има такава подкрепа, но още не е известно, ще има ли такова правителство. Предлагам ви обаче да започнем с основното. И ще ви помоля за кратичък отговор. Аз правилно ли си спомням, че на времето ви виждах вас в предаване на господин Станислав Трифонов, по времето, когато той и неговото предаване, тогава се излъчваше по BTV, в прайм тайма, тръгнаха да организират референдум. Правилно ли си спомням? Да. Да, на въпрос зададен с ли ще получа отговор, с да или не, ясно. Добре, вие каква теза поддържахте в това предаване? Аз поддържах тази теза, която съм поддържал от началото на прехода. Винаги съм бил привърженик на чисто мажоритарна система с балотаж. И нека да отчетем, че въпреки всички критики, коментари, шоуто на Слави Трифонов направи нещо, което за мен е много важно, че проведох един референдум, защото те имаха ресурса. Аз бях част от едно сдружение за чисто мажоритарна система с балотаж. Имахме доста съмишленици, но нямахме ресурса да направим това, което направи Слави Трифонов с неговото шоу, с популярността, да се направи един референдум, на който гласуваха над 3 милиона и половина българи и 2 милиона и половина българи, повече от почти толкова, колкото са гласували сега за всички партии, гласуваха категорично за чисто мажоритарна система с балотаж. Гласуваха и други неща, но аз искам да се концентрираме върху това, защото това е най-важното. А прав сте, че е най-важното, но да. Все пак. Защото ако искаме някаква промяна, нещо да се случи в България, трябва да се промени начина, по който се прави селекция на политиците в парламента, начин, по който ги избираме. Предварителният разговор, да. Аз ви споделих какво мисля. Което се препокри с това, което вие мислите. И тук не е въпроса за или против мажоритарната система. Принципно аз съм против в този вид, напълно изцяло. Имам си съображение, вие имате свои. Но това какво аз мисля за конкретната изборна система и какво вие мислите, в момента не е повод за дебат. Дебатите не са между нас двамата. Но сте прав за едно. Това ще бъде наистина начин за промяна на системата. Не в смисъл промяна на република към монархия или към президентска република, а промяна на системата за излъчване на политическо представителство на гражданите, на избирателите. И оттам нататък вече това ще доведе до сериозни промени в цялата структура на политическата система у нас. Нали правилно разсъждавам? Естествено. Значи това ще върне в ръцете на хората, на гражданите, правото те да определят кой да бъде в парламента, а не това да им бъде спускано с някакви листи от партии, които са превърнали в общи линии народните представители в свои крепостни. Добре. Нека да, все пак да припомним. Защото това, което Борисов заявява, нали, че ще си предостави депутати на този нонзи, което действително е скандално и недопустимо, всички го практикуват. Да. Но той, разбира се, има така неприличието да го казва публично. Да. Всъщност, директно предоставяне на депутати няма, но сме се нагледали на парламентарни трикове. Примерно, обещава си подкрепа за нещо, което даже е в твоята програма, обаче някой друг го внася. И тъй като е друг, а пък ти си имаш някаква своя игричка, ти не предоставяш депутати. Просто в един момент казваш на 2/3 от парламентарна или на половината парламентарна група да напусне, така че предложението да не събере мнозинство и да не мине. Пример, 300 лева минимална пенсия, не в миналия, а в по-миналия парламент. Тогава Патриотичния фронт го внесоха. Нинова обеща подкрепа. Бяха събрали подкрепа заедно с гласовете на Нинова над 120 гласа. Нинова се изтегли половината група и естествено. Но не само той пример. Има много такива примери и хората са ги гледали. Така, нека все пак да припомним. Припомнете ни какво друго предлагаше господин Станислав Трифонов и неговия екип в този референдум, включително нещата, които Конституционният съд отхвърли като недопустими за референдум. И другото беше субсидията да е 1 лев. Така. Това са двете основни неща. За другите мисля, че Конституционният съд за задължителното гласуване и електронното Конституционният съд. Всъщност не.
задължителното мисля, че остана под някакъв вариант. Отпадна избора, прекия избор на съдии, прокурори и шерифи. Значи, другите неща, те са атакуваме от конституционна и от други гледни точки. Аз предлагам да се концентрираме върху това, което е най-същественото, за да не се загуби акцента. Вие сте прав. В крайна сметка за пряк избор на... т.е. намаляване... Защото депутат... виждате, че сега всички тези щатни социолози, политолози, които обслужват статуквото, срещу което всички много се борят, системните партии и така нататък, защото много от тях са и на хранилки, нека да си го кажем, са на възлагане или по друг начин участват. Някои от тях са вече приказно богати от тези анализатори, будители, които се пишат. Аз и много нечам, обичат голф. Да, обичат какво ли не, да. Всички тези хора, сега са, партиите са се скрили, те са пуснати в медиите и подготвят терена, поставят всякакви други теми. Само базовата тема, че партията, която всички те дигат на пиедестал, която направи пробив, която е втора политическа сила от първи път, от първо явяване, всички те пропускат умишлено и бягат от темата. Тя е темата бум. Тук таме някъде се прокрадва и се споменава по нещо, че тази партия възникна следствие на един референдум, заради това, че парламента арогантно не се съобрази с решението, с вота на хората, които участваха на референдума, и че тази партия беше създадена, за да прокара в парламента решението на референдума. И всички, не само, че тази тема е поставят като тема табу, ами те се опитват по всякакъв начин да сплашат, продължават да внушават какъв апокалипсис ще настъпи в България, ако се избираме мажоритарно депутатите. Все едно в България 30 години ние не избираме на всеки 4 години по над 3000 кмета в България. И ако се направи една социология, обективна и коректна, аз мога да се подпиша от сега, че кметовете, мажоритарно избраните кметове, с всичките критики, кусури и така нататък, че те имат много по-голямо политическо доверие и легитимност от избираните в общинските съвети или в парламента с пропорционалната система. Общинските съвети са народни представители. Колективните органи са с много по... Значи хората дори когато критикуват, когато са недоволни от кметовете, в крайна сметка те знаят, че той човек носи отговорност, носи персонално и наказателна и политическа отговорност. Той е пред очите им и в крайна сметка ти винаги на 4 години ти можеш да го смениш. Докато пропорционалната система, най-различни провалени политици сменят партии, сменят от една листа в друга, гастролирал си в една листа, партията те покрива, защото си протеже на ръководството в друга листа и така нататък. Това нещо при мажоритарна система. Колко случаи в България има един кмет, ако се провалил в една община, след това да се появи в друга? Един-два случая има някой кмет, съседна община се кандидатира и то нещо те провален по някакви други причини. Значи няма как аз да съм бил примерно кмет на Видин да се провали и да отида в някоя друга община и да кажа, чакайте се тук да се пробвам. Но пък има как да ви издигнат за министър. Аз си спомням как Румен Петков така добре се представи като кмет на Плевен, че след него три пъти, ако не се лъжа, упорито плевенчани избираха кмет от една много противоположна и вече доста намаляваща политическа сила, СДС. Да. Нали си спомняте Зеленогорски? След... Така, добре, да. Друг провален кмет нали, на Сливен също стана министър. А там го биха като мачел директ на изборите след това, защото беше провален. Вижте, провалени кметове могат да влезат в другата схема, но не може от другата схема да се върнеш като провален човек и да отидеш да станеш кмет. Така. Тръгнахме обаче разговора не пак за предимствата на мажоритарната система и рискуваме да влезем в спор. Ние двамата действително, вас... Не ми е това целта. Действително. Тук дори няма значение... А тя има предимства, безспорно, признал го. Дори няма значение този спор, защото вече суверенът се... Както обичат да казват народа, глас народен, глас Божий, всички политици излизат с това. Суверена се е произнесъл по въпроса. Чакайте сега, нека да се върнем. Да. И, значи, там, има още нещо, което е много важно. Тук не става просто за партията на Слави Трифонов. Аз съм гледал, съм правил анализ, мога със всеки да седна. От жълти, така наречените жълти павета в София, централните секции, до секции в Кърджали, в които примерно гласуват 90% за ДПС, ако видите на референдума резултатите, ще видите 2:1 за мажоритарна система. Което от 2-3:1, което показва, че привържениците на всички партии, независимо дали е Демократична България, дали е ДПС, дали е БСП, дали е ГЕРБ, всичките са гласували, огромната част от хората, въпреки опита на партиите да бойкотират, въпреки препоръките на партиите и партийните апарати срещу мажоритарната система, хората са гласували за това, защото няма нищо по-естествено от това. Вие лично да познавате човека, на който гласувате доверие и да го държите лично отговорен. Така.
7-те минутки за реклама на мажоритарна система в два тура изтекоха. Да. Предлагам да се върнем наистина на темата. Защото, още не подказвам, тази система си има своите предимства, има си и своите недостатъци. Аз, между другото, винаги съм бил привърженик за смесена система, но това е друг спор. Да. Т.е. част пропорционално, част мажоритарно, друг спор е. Сега, вие сте прав, резултатите бяха такива от референдума. Вярно е, че той беше опакован, нали, така, имаше вкусни бомбонки. Първо едно левче за субсидия, което, нали, не е сериозен проблем. Имаше други такива вкусни, дай да си изберем местния шериф и прочие, които... Да. Само, че за избор на местния шериф, избор на съдии и прокурори, както и за намаляване на депутатите на 120, е необходимо свикване на Велико народно събрание, защото Конституция дори за това пише, че трябва да са 240. Това е кауза пред ОТА, няма как да стане. Така, Велико народно събрание няма как да стане. Трайкона за зелена трева. Какво може да стане обаче още сега, веднага в това народно събрание? Ама веднага. Това, което може да стане, ако има някаква коректност... От точките в референдума говорим. Да, от точките в референдума. За субсидията тя веднъж се гласува, коригира се. Може, субсидията може да стане да събере. Може да стане, тя веднъж стана, след това се отметнаха, но със субсидията може да въпросът стане. Трябва да се изпълни решението на референдума, но тя не е толкова структура определяща за... Но може да стане. Да, може, естествено. Така. Сега. Това, което може да стане... Другото, което е важно, може е, да стане... Е, ако събереме гласовете на партиите в този парламент, на Има такъв народ, които имат 51 народни представители, и на ГЕРБ, които веднъж внесоха решението на референдума. Мисля, че два пъти даже го внасяха. По-миналото и в миналото народно събрание. Сигурен съм, че го внесоха веднъж, но тогава те не събраха мнозинство, защото тяхните коалиционни партньори бяха против и те нямаха гласове. И тогава те имаха... И опозицията беше сега, против също. Дали това е било импас, дали е било някакъв такъв ход, възможно е. Но въпросът е, че го внесоха. Сега те не могат, и дори виждам, че днес в заседанието, те... Казаха, ние ще го внесем, ако има такъв народ, нещо такова не го внесат. Мога ли да ви поправя? Да. Казаха нещо повече. Мога да пусна отказ, да не губим време. Да. Ние днес заведохме в деловодството нашия закон за мажоритарна избирателна система в два тура, така както беше в референдума. Да. Така както беше изискването на референдума, организиран от господин Станислав Трифонов и сценариста. Нали така? Да. Добре. Сега. И аз мисля, че и аз съм убеден, че има такъв народ, независимо, че днес изказването им беше, меко казано, колебливо по въпроса, защото се направи всичко възможно да ги сугестират, че по този начин ще се случи кой знае какво, че повече няма да припарат в парламент или че ще обслужат не знам кой си. Но така или иначе, аз съм убеден, че те няма къде да ходят и ще удържат на думата си. А да видим. Но от това, което виждаме днес, ние виждаме и чуваме съвършено друго нещо. И аз пак казвам. Повтарям, бавничко, за да го разберат зрителите. От това, което те предлагаха в референдума, има две неща, които веднага могат да се направят. Като едното от тях наистина ще промени системата. И това са мажоритарните избори в два тура, нали така? Другото е един лев субсидия, което много вкусно звучи, но няма чак такова съществено значение, съгласни сме. Така. Аз съм гласувал и за това предложение, но не ми се занимава сега да коментираме субсидията. Добре, добре. Да. Колеги, сега господин Станислав Трифонов, тогава, когато го организира всичко това нещо, постоянно го питаха, вие сега в политиката ли ще влизате в политиката? Той казваше, не, няма да влизам в политиката. И за да ми припомня на зрителите, да не си помислят, че ги лъжа, понеже има някакви възражения срещу тезите, някои тезите на референдума, господин Станислав Трифонов. Аз нямам политически амбиции, наистина ще го татуирам. Казвам го непрекъснато от не знам колко време. Колкото и път да ме питате, ще ми отговарям едно и също. Нямам политически амбиции. Нямам политически амбиции. Нямам политически амбиции. Нямам политически амбиции. След което, обаче, не миналото, по-миналото народно събрание, му отхвърли референдум. Не достигна малко, за да стане задължителен. Отхвърли го тези точки. Миналото отказа да ги разглежда. Всъщност ГЕРБ внесе такъв закон, но всички останали партии го отхвърлиха. Тогава господин Станислав Трифонов се възправи гневен, могъщ, сюблибен, непостижим и каза, ето заради това аз сега ще вляза в политиката. И това е... Така ли беше, господин? Да, така е. И е прав. Това е единствената причина да вляза в политиката. Да.
И го повтаряше, т.е. предизборна кампания нямаше, но преди кампанията и по време на кампанията това ние затова влизаме в политиката. Да, и това е ангажимент към тия 2 милиона и половина, които гласуваха за тези два въпроса. Добре. И това за мен е неотменимо задължение за него да... Днес председателя на парламентарната група на политическа партия Има такъв народ. Много внимавам да не я сбъркам, защото, знаете, режат там крака, ръце по крумовите закони и други органи. Заместник председателя на партията, дясна ръка на господин Станислав Трифонов и председател на парламентарната група. От днес господин Тошко Йорданов на парламентарната трибуна. Картинка от лаптопа. Чуйте го. Не е ясно колко ще изкара. Ще работи толкова, колкото трябва и ще стане ясно съвсем скоро. Но това поставя пред него една основна задача и тя е промяна в избирателния кодекс. Задължителна промяна в избирателния кодекс. Има няколко елементарни неща, които искат хората и които този парламент е длъжен да направи. За да може всеки един български гражданин, независимо къде се намира по света, реално да може да упражни правото си на глас. Ще ви дам примери. Трябва да се махне това ограничение за секциите в чужбина. Трябва българите в чужбина да могат да гласуват и по пощата. Трябва да има 100% машинно гласуване. Трябва да се разпусне ЦИК и да се избере нова Централна избирателна комисия. Трябва да има видеонаблюдение на изборите. Това са неща, които този парламент трябва да изпълни абсолютно веднага. Трябва да има мажоритарни избори, но гледайки тая зала и... Не. Мажоритарните избори, колеги, се правят... Партията, която ги предлага, няма мнозинство. А освен това, този парламент трябва да приеме първите и най-важни неща, които ги изредих току-що. В референдума имаше ли точка за секциите в чужбина, бройките им? Имаше ли точка за видеонаблюдение? Имаше ли точка за 100% машинно гласуване? Уважаеми, сега, това не пречи да се правят и такива предложения. Отделен въпрос е кое е полезно, кое е не, но... Има много ясен въпрос, да. Господин Сотиров. Въпросът е, че действително, когато ти си го предложил, независимо дали имаш или нямаш мнозинство, ти си длъжен да направиш това предложение. Ето, още повече, че преди 2 или 3 дни лидерът на ГЕРБ заяви, че те ще подкрепят, ако има такова предложение, ако бъде внесено от Има такъв народ за мажоритарна система. Господин Сотиров, много се извинявам. Какво да не говорим, че и Мая Манолова, като омбудсман, тя беше така, заедно с нея сме ходили по дискусии, тя беше по-яростен поддръжник, едва ли не от мен, на чисто мажоритарна на вота. За втората част. Там и в тяхната организация има хора, които са за чисто мажоритарна система. Така, нека да не разумяваме. Те са длъжни, да. Това, че нямат мнозинство, не е оправдание да не внесеш нещо. Въпрос конкретен. Да. Какво образование имате? Аз съм инженер. Инженер сте, т.е. математиката сте добре. Да. Можете ли да съберете броя на депутатите на, на ГЕРБ и на Има такъв народ? Да. Колко правят общо? Ами 51 и 75 правят 126 депутата. Колко? 126. Абсолютно мнозинство имат за промяна и въвеждане на мажоритарна система два тура. Хайде сега да попитам. ГЕРБ днес заявиха и те го заявиха преди, защото се изказаха преди, като първи. Се изказаха преди господин Тошко Йорданов, че са внесли законопроект в Народното събрание за мажоритарна система два тура. Нали така? Да. А това е основна точка, единствената основна, която може да мине веднага, без Великонародно събрание, от причината да съществува партия Има такъв народ. По техните думи. Да. Добре. Айде сега да чуем господин Тошко Йорданов. Не го знам какво образование има и дали може да смята. Видео, колеги. Не. Мажоритарните избори, колеги, се правят... Партията, която ги предлага, няма мнозинство. Партията, която ги предлага, няма мнозинство. За коя партия говори той? За своята или за ГЕРБ? Естествено, той може да говори от името на своята партия. Чакайте, 126 гласа са... Сега да приемем, че той
Това му е първи ден в парламента, че не е гледал какви предложения са внесли в деловодството на парламента от ГЕРБ и кога са ги внесли. В устата му глупости, в очите му злоба, той е власт, ще я стиска до гроба. Цитирам от тяхната песен. Няма смисъл от персонални квалификации. Не, въобще не говоря за него. Да, това е песен тяхна. Да, принцип. Има един хубав факт, че ето имаме 51 народни представители от едната партия и 75, айде да речеме, трима там са от СДС в коалицията ГЕРБ СДС от тия 75. Да се надяваме, че ГЕРБ ще успее да убедят партньорите си. Защото вижте, такива оферти много сме слушали, но действително това, което говорихме преди, аз се надявам и двете политически сили, които са заявявали предизборно позиция и сега за чисто мажоритарна система, да няма болни, ранени от тяхните народни представители с някакви други форс-мажорни обстоятелства да отсъстват. Ето има абсолютно мнозинство, защото ако това не се изпълни, особено пък партията, която е с този мандат, в името на това е възникнала и влезнала в парламента, тя ще приключи просто за седмици. И аз мисля, че те са достатъчно интелигентни да не допуснат да бъдат употребени. За мен е ясно, че има страшен натиск. Те самите се сблъскаха с тази зловеща кампания срещу референдума. Аз бях на една дискусия в парламента, където бяха всички партии, всички анализатори, експерти, специалисти. Те се опитаха там да смажат представителите на шоуто на Слави, да ги унизат, да им покажат колко са неграмотни, некомпетентни и така нататък. Това беше... Те го изпитаха на гърба си това нещо. Те видяха каква война се води срещу тая промяна. И не бива сега да допускат да ги вкарат да бъдат употребени разни съветници на президента, разни стари такива молташки креатури и други, които през годините винаги са менажирали процесите. Ако те допуснат да бъдат сугестирани да станат заложници, статуквото се разбива точно с смяна на модела, на начина по който се прави селекцията. Благодаря ви. Много ви благодаря за този коментар. Държах вие да го кажете, защото вие като човек, който искрен поддържах точно тази идея, аз ви казах, че не съм лично аз такъв привърженик. Смятам, че е по-подходяща смесена система при нас. Но това е мое лично мнение. Въобще не влизам в спор с вас. Имам се аргументи, вие имате ваши силни са и двете. Така. Да, но да се окажете прав, отговорихте ме на въпроса, който за финал на първата част ще да ви задам. Чувствате ли се като измамено камелче? За сега все още не, защото все още имате надежда, че партия Има такъв народ и лично господин Станислав Трифонов все пак ще изпълнят това, заради което се създадоха като партия и влязоха в парламента, нали така? Не, аз на никого не давам вече след толкова години, никого не давам авансово доверие. Още повече, че аз съм призовал, съм пледирал за мажоритарен кандидат на тези избори. Добре, да, хубаво. Така че аз не в персонален. Но се надявате, че те все пак ще го изпълнят. Ими, надявам се, аз все пак няма да се промени България, ако ние не вярваме в това, че в хората има някакво чувство за доблест и за чест в добрия смисъл. Така си, така си, обаче, пък като влезе човек в парламента, изведнъж и застане на трибуната, но облечен с власт, както се пее в тяхната песен, изведнъж решава, че има други по-важни неща. Ето ще припомня с тези думички, с които ще приключим първата част. Останете във втората, защото и във втората ще е интересно. Прекъсваме за кратко, знаете, за актуалните новини, но преди това, припомнене. Няма мнозинство. А освен това, този парламент трябва да приеме първите и най-важни неща,